Проклетия компютър не ме слуша. Така. Сега ще се опитам да ви покажа. Така. Започвам с нечетен брой бримки. С нечетен брой бримки. Това е лицевата страна на плетката, която в момента ще ви покажа на моделчето. Това е опаковата страна. Така. Изплитам лицевия ред, защото съм дошла на него. Как съм дошла на него, и аз не знам. Така. Изплитам лицевия ред. Малко ще мърдам насам натам, ама какво да направя? Лицевия ред. Аз съм започнала с 19 бримки моделчето, което ви показвам. Така. И сега на опаковия ред слагаме другото кълбенце, с което ще правим пъпчиците. Как? Моята майка казваше котешка лапичка или котешка стъпка. Такива кълбенца съм сложила, за да се виждат, нали, да се лечат. Започваме от опаковата страна на плетката, като караме наопаки. Първия ред от опаковата страна наопаки. Ето го първият ред от опаковата страна наопаки. Сега втория ред от лицевата страна на плетката на лице. Втория ред от лицевата страна на плетката на лице. Така, накрая ще го завържа да не се издени. Така. Ето го вторият ред от лицевата страна на лице. Така, сега третия ред от опаковата страна на плетката. Пак наопаки. Третия ред от опаковата страна, пак наопаки. Така, третия ред от опаковата страна, пак наопаки. И сега вече идва четвъртия ред, който е от лицевата страна. На четвъртия ред първата бримка е за крайна бримка, наопаки я взимаме. Втората и третата бримка ги изплитаме заедно.
втората и третата бримка заедно и правим наметка наопаки. Третата и четвъртата бримка заедно наопаки, пак правим наметка. И така до края на реда. 2 заедно, една наметка, 2 заедно, една наметка. Всичките са наопаки. И бримките се изплитат наопаки и наметката се прехвърля така. Значи, след последната наметка, трябва да останат 2 опакови бримки. Ето двете заедно, наметка, 2 опакови, които се изплитат една по една. Първата и втората. Всъщност идва последната бримка. Следващия ред е от опаковата страна на плетката. Пак го плетем наопаки. Следващия ред, след свивките и намятките, го плетем наопаки. Ето това е редчето, което изплетихме на лицето с свивки и наметки. И сега опаковия ред, целият ред наопаки. Наметките ги изплитаме и двете бримки заедно ги изплитаме и накрая пак сме с толкова бримки, с колкото сме започнали. В случая аз съм го започнала с 19 бримки. Така, ето го. Стават обикновени дупчици. Следващия лицев ред го плетем на лице. Значи след като сме направили дупчиците, идваме от опаковата страна, плетем наопаки и следващия ред е на лицев и го плетем на лице. И сега тук вече идва малко по-трудоемката част. Изплели сме реда на лице. И сега ще ви покажа горе-долу какво се е получило. Ето това се е получило дупчиците на лице, но пък и сега вече сме от опаковата страна на плетката. Ако мога да се обърна така, ще се вижда ли? Опа, къде ще се вижда? Никъде не се вижда. Сега се отивам на другата страна. Да го наведа още малко да се вижда добре. Така. Взима за първата бримка. Като погледнете плетката, ето, като я погледнете от опаковата страна, добре, как ще стане най-добре, се вижда първото редче. Първото редче, виждате ли? Отдолу на първия ред се виждат, в случая при мен, зелените бримки. Първия ред се личат как са зелени бримчиците. Да изкарам една с кукичката да се вижда по-ясно. Ето е на първия ред зелената бримчица. Точно тези бримчици се хващат и се качват на куката, с която плетем в момента. Малко сложно звучи, ама аз трудничко обяснявам. Сега. Къде беше? Ето го. Че загубя на работа. Така. Ето я хващам първата бримка. Я взимам на куката. Без да я изплитам. И след това хващам отдолу тази бримка. Първата долна бримка от първото редче, с което сме започнали да плетем с зеленичкото. Виждате ли я? Тя просто се личи. Слагаме я на куката. Слагаме и първата бримка и ги сплитаме двете заедно.
Оттам наседне вече става по-лесничко. Следващата тя се вижда отдолу. Ето я. Следващата хващаме я. Слагаме я на куката. И изплитаме двечките заедно наопаки. Тази, която сме вземали, и примката от иглата, която е. Ето я следващата. Виждате ли? Ето я следващата бримка. Следващата хващаме. Слагаме на куката. Ето. И ги изплитаме двете заедно наопаки. Двете заедно наопаки. Ако има как да се обърна обратното, за да виждате. Много надалече остава. Нищо, така пак хващате бримката отдолу, която се вижда. Ето е бримката отдолу, която се вижда. Ето я. Хващате я. Слагате я на куката. И тази, която сте сложили, и следващата бримка се изплитат заедно. Ето. Пак така, те просто се лечат където са срещу дупчицата и срещу бримчицата. Бримките се виждат. Тази е срещу бримчицата. Тази е срещу дупчицата. Значи има някои хора правят дупчиците и след това с игла ги пришиват. Хващат с иглата долната и горната, или от лицевата страна ги пришиват, но аз ги правя така, защото да върви с самата плетка. После шивчето някой път става накриво. Едните стават по-големи, едните по-малки. А пък така си вървят поред. Ще се опитам после да направя и снимки, ама нищо не прави много хубави снимки апаратчето ми напоследък. Камерата тя така, ето и последната. Следващия ред вие си решавате дали на лице, дали наопак, и по принцип на лице. Или наопак е. Няма значение. Аз ще го изплета на лице. От лицевата страна идва.
Ето ги. Ръбченцата. Надявам се, че ви бях полезна. Пак ще се видим.